България няма да има спорт. Никога. Никога няма да има спорт в България. Ти така не се ядосваш и на баскетбол. Вижте ме, човек, аз съм за честите работи. Аз съм за честите работи. Нека сега да гледат, искам да им кажа някой то газолизец. Като видят някой човек с пари, какъвто Домовчиев, трябва да му свалим шапка за това, което направи. База, подрастващи, събра футболисти. Нали плакаха много за Загреб? Нали плакаха, че съдията ги ощетил? Има в живота Господ. Година и половина съдиите работят за тях и в Загреб германците не можаха да го хванат. Играха по-добре и съдбата ги наказа. И съм приятел и Петър ми е много симпатичен, защото аз обичам младите треньори. Не може в един матч, който има и дуспа, и аз не разбирам от това футбол. Но разбирам, като майка ми е казала, като малък, като растях, че викат баскетбол се играе с ръце, па футбол с крака. Така е. И? Искаш да кажеш, че имаше дуспа за Ботев и ние го видяхме. Така, вие го видяхте. Така. Видяхте ли гола на Иван Цветков? Видяхме гола, да. Ето ги им съсада Боба, ни още един не ги поставям. Аз видях, питах колегите от ТВ, да, казаха ми, че... Искам да ми обясни някой, да ми обясни. Какво ще се случи сега? Ако има правда, Таско, който е може и много добър съдия, не свири една година. И почват неговите колеги да се усилят от страх, ако почват да направят такива мизери, да не се случи с тях също. Елементарна ситуация. Един изгаря, не мога да го обесиме, не мога да го съдим, защото правосъдие в България няма, значи остава да бъде наказан. Компетентните органи в български футбол наказват Таско Тасков. И това е обицание охото за всички крадливи съдии. Ма ти смяташ, че някой ще го накаже? Ами като не го накаже, тогава по-добре хората, които дават пари за спорт, да се откажат, да минем на моторизъм. Ето аз се казвам, собственика на Ботев полага на 5 вида спорт в България. Ако той му писне, той е много нормален човек, ако му писне, какво правим? 5 спорта остават сираци. Че трябва някой друг да дойде на него место. И на него ще му писне. Аз си мислех същото преди началото на матча. Сега, сега ще ви обясня нещо. Грешки може да правиш ти, и той, и аз. Всички правим грешки в живота. Съдията може да сбърка 5 пъти в матч. Като е 3 пъти на 2 пъти с един или другия отбор, тогава няма тенденция. Когато в един матч един съдия прави 8 грешки, само в една и съща посока, тогава е тенденция. И тогава този съдия бива наказан, за да може друг път да няма тенденция. Защото това е един от най-перспективните български съдии. Най-перспективният български съдия. И ако ние искаме да го правим съдия и той да представлява България и да се пъчи там да ходим и свири Шампионска лига, защото във времето би трябвало с тази физика, която има. Той има физика за съдия, авторитет, изглежда високо, хубаво момче. Той трябва да бъде научен да бъде честен. Как да бъде честен, като златният телец седе отгоре? Как да бъде честен? Като някой Хикс му обещал. Аз не се срамувам да казвам истината на хората в очите. Казах го и на Мандзукова, ето и да господин си излиши много греха на Има правда на този свят. Затова, понеже те знаят колко пари платиха на другите отбори да скачат против другите отбори тогава. Те знаят колко пари са давали. Затова 97 минути вкараха Загреб. Не защото заслужаваха. Имаше лекция футбол на 60 минути на Петев. Лекция футбол в Загреб. И в Лудогорец ги ощетиха, в Разград ги ощетиха, ощетиха ги и в Загреб. Ощетиха ли ги? Ами не може. Това е кръговът. Обади се с нея. Ти не можеш само така да правиш, а пък от тебе не ти идва нищо отзаде. Има по-богати. Ма яд ме как да имат. Аз съм дошъл на пети, мога да кажа с 200 в час. Какво си казах? Аз предричам ми, казах истината. Сега нека да не плачете. Не плачете сега за Загреб. Значи може да плачеш за Загреб, ако си бил безупречен. Като знаеш, че последните 30 минути си лежал и си опорочил това, което хубаво си сътворил, и си го опорочил това нещо, нормално след 99, аз когато седя, ще имам 105. Ако аз съм седя, имам достоинство като немеца и те ме правят на маймуни, тези индианци, дето тримат, знаете ли какъв щът имаше в Загреб? Отива единия да бие тъч. Оставя. Отиде втори да бие тъч. Оставя. Това къде го имаме? Къде го има това нещо? България. В България. Защо? Защото в България го правиш. България го правиш. И като дойде матча в Загреб, там не може да го правиш. Иначе заслужаха да бъдат. И аз казвам, този човек, който прави страхотна инвестиция в футбол, няма нужда от тези подаръци. Той е направил база, създава стадион, който няма сигурно да не се в джоба, господин Домовчиев. Този стадион остава за винаги на България, за винаги на Разград. И няма нужда. Аз ви гарантирам, аз съм бил треньор на Лукол. И се кълна в двете деца. Не съм вашето съдии. Те идваха и ми правиха така, защото съм Лукол.